Как се хвърлите, брат? Защото фермата ми се струва безумно мащабно нещо. То стана такова. То в останалите държави, защото то се излъчва в много държави. Знаеш колко ни е год винаги в края на годината? Телевизия BTV е собственост на една медийна група, която има още 5-6 телевизии. Да. И ни събират процентите, нали, онлайн се събираме. Ние, чехи, хървати, румънци, и те всичките са много велика работа, обаче боса само удря по маста и казва: сега искам всички да се мютнете. Чухме ви каквото имахте да кажете. Ти радите. Моля да, единствените, които да се мютнат, да са България. Само ги слушайте и всичко ще бъде наред. И ние с Ники Николов такива: копале, малко ми е удобно. Да. И почваме: здравейте, приятели. И така, така, така. Пашака. Тя... Та фермата си я направихме, ние имаш само. Извинявай, кажи. Точно, точно. Това беше въпросът. Чия концепция? Фермата и фермата прави ли се е в чужбина? Шведска или датска концепция, ако не се лъжа. Малко след 2000-та година, 2001-2002 е създадено предаването. Да. Забрави как се казва фирмата, която държи правата. Идеята да се прави фермата, въобще в съвременния свят, вече телевизията, когато си заслужиш доверието, че си една от процентските компании, на които можеш да се довериш, телевизията вече купува правата, телевизията дава идеите и телевизията казва какво ще се прави. Да. Последното нещо, което продуцент е натикал на телевизията, че е готин и трябва да го прави, е сериала Sunny Beach. И това пак бяхме ние. Ще ми разкажи за всички останали неща, телевизията казва, ще правим фермата. Искам вие да го правите. Това Павел Станчев ни гласува страхотно доверие. Да. Включително, то трябваше да е вътрешно предание да го прави телевизията, само че той осъзна, че ресурса на телевизията не е може би достатъчно голям и направихме копродукция, да, в първия сезон и така. Отидахме от един много приятен румънски пич Гави да се научим как се прави, защото те 10 години го правиха в Словакия. Ако отидете да се учите. Ами па, значи, че ни урежат среща в Словакия, където ни чака румънеца Габи, който е шеф на словашката подразделение на фирмата, която прави фермата в Словакия, прожение на сумати време. И Ники Николов, Андрея и аз взимаме самолечето и отиваме за 2-3 дена в Словакия, където ни правят срещи с монтажисти, срещи с сценаристи, срещи с продуценти, срещи с директори продукция. И ви водят по книгата. И ни водят по книгата, да, и по библията, и ни показват къде има фермата и ни казват важните неща и така, и така, и така, и така, и така, и така. И ние просто сме такива, че като има по-умни от нас, ние се учиме. Браво, браво. Да. Много. Например, когато беше първият мюзик айдол, който го правеше Слави Трифонов, да, това е на Фриментъл предаване. И имаше една изключителна дама от Англия, Шелдън, която 30 години прави телевизия. 30 години прави предавания за таланти. Идва в България от Западна Европа, които са го създали това нещо преди около 100 години, разбираш ли? По име мнението, нали, те нямат жива рана, обаче да, и те не са лоши, разбираш? Да. Не, няма го годжи да удари, но да, пак става, нали? В Англия, нали? Биват, айде. На което Слави вика: дръжте да хранете там в кафенето и купете някакви пържени картофки и да не ги взема. Да не идва. Да не ни занимава. Викам: да, мен, ти утли си. Да. Това е Шелдън, ще ти превеждаме, ще фанеш да научиш нещо. Да. Ай, гледай си работата, ти там да идете пържени картофки. И вие. И вие сме. И ние, да, направихме Music Idol 1 по начин, по който те, понеже се имат за най-великите, си го правят по този начин, разбираш? Да. Ние обаче не работиме така. Затова Music Idol 2, когато ни повярва телевизията и да го продуцираме, освен да го водиме, като дойде Шелдън и тя вика: идвам в България при тия маймуни, да, ще стоя тук 10 дена, да, няма свърши никога работа. Обаче ние ти казвам, толкова неща научихме от тази жена, че просто няма докъде. Някога сега закона е Шелдън да и се правиш, да, на велик. Ванчо от малко стрин, стига. Няма нужда. От малко с поле да се караш. Да, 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 да. Така че отиваме в Словакия. Румънеца Габи ни фаща за ръчичка. Направени срещи. И след това се връщаме в България и правим каквото можем. И то слава Богу, горе-долу се получи. Доста добре се получи. И книги. Да, и това е изключително българско предаване, защото ние усетихме за един, да, патриотичен дух, който трябва да се акцентира върху него. В другите телевизии това прилича на Big Brother в Као. Ферма, да. Да, точно така. Ще кажа, нека си при нас има нюанси. Да, да, да. Не, то предаване така е създадено, че всяка държава би могла да си го припознае и да го направи така, че, нали, всеки има спрямо патриотично текста, чувство. Да. Някои държави повече, други по-малко, но те някакси залагат на едни пенизи, дед ги гледат по Survivor, нещо Big Brother, в едно джакузи са ги напили и такова. И ние викаме, менове, това не става за фермата, нали, да, горе-долу, както го виждаме. И с тяхното ноу-хау и горе-долу и нашия опит се получи много добре. Канти честно. Е, 7 сезона. Ние, като направихме фермата 1 и фермата 2,
И аз никога не бях правил нещо повече от два пъти, защото мюзикъл едно го водехме. Едно, да. Две е първият наш, три е втория наш, после дойде да. Първата финансова криза и четири йок. Богом да носите щастливи, да. Кратицата едно, кратицата две, вече големите договори стига и седем, айде фалит, довиждане. И фермата като идея две, викам, дай да видим сега какво ще се предсака, после фермата три, четири, пет, шест, таса седем. Така че става горе. Скромно казвам. Става си супер. Става си супер. Ето ти само отиде там. Искам да говорим за тази картица и да ти пак да ти спомена. Картица беше жестоко нещо. И пак да ти спомена искреното ми възхищение от това как успявате да менажирате, когато дойде някакъв мега идиот. Вие от него вадите максимума. Визирам кой само единствено Емо Камеров, нашия приятел Емо Камеров. Нашия, що така се обичаме за с телевизията него. Е той. Той е злато. Понякога имаме, всеки от нас има някакви проблясъци. Като казвам нас, имам предвид основно Ники Ников. Да. Той ни е трети партньор, който е до голяма степен мозъка и сърцето на проектите. Андрей и аз. Да. Емо Каменов, затова той всички ни обича, но аз и той се обичаме специално. Да, той така. Защото е, когато е, дойде на първия кастинг, да, ние казваме, това е човек. Той е уникален, е човека, той е човек за нас. Плюс това ще правим кратица, той е нинджа, бати, готвим пич. Да, на втория кръг имах някаква работа и не бях. Да. И Николов ми звъни и вика, пич, то твой любимец да ти кажа, аз го скъсах. Викам, прощай. Как го е? Вика, бе, пич, той дойде, нямаше тая магнетичност, загубени, разбираш, да. И просто няма да го викаме за теб. Но аз ще ти разкажа и аз нещо, да. И аз казвам, слушай сега, никога не съм го казвал, защото първо си по-голям от мен, второ сме приятели и това кой на кого нали, се води шеф, няма никакво значение. Но сега ти казвам, обаждаш се на Емо Каменов, да, извиняваш му се и го кажеш на трети кръг. Абе, викам, не ми викай Ванка. Да. Казвам, да идва. Идва на трети кръг и въобще не го коментирам дори. Просто да, моля те, повярвай ми. Къде е третия кръг? Пак там. В някакъв хотел, не помня. Може да сме ги карали нещо да правят. Не, мисля в хотел. Просто всеки кръг има различни неща. Първи път само си говорим с кандидатите. Втория кръг вече ги вкараме в едни като ролеви игри и такива неща. Да. Много е яко. Да. На третия кръг пак не бях. Ники ми звъни след трети кръг. И викам, леле, пак нещо лошо става. Е, сега си е бавал. И той искам нещо да ти кажа. Викам, кажи. Искам ти кажа, че си връщам думите назад. Ти си супер прав. Това е най-великият пич на всички времена. Браво. И викам, ей, олекна ми, викам, защото може и да съм бъркал, нали? Да, така, като ти го кажа, шлашки. И така. И то по телефона ти не после си на място. После пък няколко преди финала разкриха кой е кратицата. Таники Николов го направи да, него кратицата. Да, той изпълна и 100 кустроки лева за 3 седмици. Да, да, и затова където го види Ники Николов го дига, само и го целува, разбираш. Да, плюс това ние си имаме такива кандидати, за които примерно казваме този, много ми харесват, имам си им визия за тях. Дори да ме няма, моля ви, бутнете ги, нещо, за да мога да ги видя след това.